Паганджа хип-хоп. Коя година е това? 2000. Има игра от детството. На фоники може ли? Значи малко съм далеко и сигурно няма да се лови. Не, не, за звука. Черно. Баскетбол. Добре. Филм. Макар че книгата е по-мъдро. Трабант. Ама си мол. Беше на баща ми и на 16 години ми го даде. Това е първото, която ти си купи? Първото, която аз си купих, една 190, иначе карах Лада преди това. Нека да зачипава ти от петица, карах. Любим бе филм, като изключат детските, може би за големи всичко е любов. Или поздрав за лъжбещва. Като рапър? Да. Спомням си първото ми интервю, след първото участие беше в Пазарджик в едно радио. Един Стоян тогава ги правеше там нещата. Не знам дали какво прави този човек, мога поздравя само сега. Коя година е това? 2001. Юни месец, даже доскоро си пазен плаката от това участие, нека да се потвърчи. Дано ли си го изхвърлил? Нека да отиде. Добре. Това бяха 10 бързи с 15.